И семето се гледа. Там му има 3, сигурно може и 4. Посадена. 288 дупки. Тя има тук най-малко 300 корена. Ако се продава и на табла 3 динара коренче, ако ми остане нещо, тук има 2 табли и двете ги посадам, не е само едната. И се от сръбски мелеш четворка. Малко е касно, ама тя биде. Добър ред на сите, малко и днеска да поработиме. И там тя пунеме от това най-убавото планинско гюбре. Малко зелката посадиме.